Здравейте хора от YouTube, аз съм Геймър Апет и това е мултиплеер Survival с мен, Геймър Апет. Това е вилата, подобрил съм малко моето мисля. Както казах, този клип ще бъде тук и нещо пълно пътешествие. Майнкрафт е фан повече не играе на компютъра, или аз не го виждам. И затова неговите диаманти станаха мои. Това е друг въпрос. След това има пътешествие. Ходим на къща да си вземем нещата. И да правите нещата. Явно ще трябва да направим пеш. Нещо лагва обаче. Трябваше да наресна Майнкрафт. Трябваше вече да съм свалила това. Естествено аз не съм го свалила. Това се върна много често вече. Дай в момента си 12 ден. И вече там стане вечер, ще имаме след. Рефлексите е един друг популярен съвет. Да, познайте, на този сервер няма да има майтиба. Ще ходим на ден преминал. Нещо може да бъде така. Губницата куча ми изчезна и за да кажа, че аз съм Keeper Pet, сега ще ходя да ви покажа. Аз бях Keeper Pet, просто направих пародия на тази последния си кажа и спрям аккаунт. Продължаваме още и да ви нагоре къщата. Так, помните, само един епизод на Рафтивка Фами. Да, това било нещо, че аз съм се там. Даже се изненадах, че още не са добри, нали. Защото май нещо по-лязи това. Да, не съм го така. Платформа се имената. За да кажа така, казах ви, че аз съм бил Keeper Pet. Да, вижте, всичкото е мое, всичкото е мое. Да, виждате, имаме и твар. Доста време съм си играл да се разбирам. Тук мисля, че бях свързал с това. Добре. Мисля, че взехме си... чакайте. Ще вземем за момент. Не, ще вземем няколко златни меча, които не да си спомням как съм ги печели. Убиват платният, тя. И мене ще говоря. Айде, мене да не са като прасета, не са като зомбите, много по-силни прасета. И зомби. Така. Ще тръгваме пътешествие. Там, ако трябва нещо ще паузирам, ще напиша home и ще се върна, просто не искам никой да вижда чак. Защото доста често ще пиша там IP, такива неща. Както знаете, аз не искам да виждате IP-то. А който знаете, то са такива. Не знае къде пиша. Ако знае още повече да такива, нямам да направя. Да, имам скин, железния човек. Малко съм го подобрил.
няма никакви дървета. Така става, като разбира тайни за дървета, който го е изсякал е Грифър и не ги е посадил отново е просто тъпа. Защото така и той просто като му трябва. Да, той ще си е събрал, бая си е събрал. Ма се някой ще му свърши, като не става, няма къде да раздем. Ще трябва да си ходи тъй. Аз ви казвам. Това е пълна просия просто. Взимайте си дърво, ама като го посажите. Защото не се научи. Съдът. Да, плащат клети. И всички. И то. Пък като нямате и пари, сте за никъде. Първо сървъра е за... Както виждате, тук беше една доста обилна хубава гора. Аз умря за Грифър. Да, ще грифнете и после какво адми. Примерно, ако ще направя къща без резиденция. Да, вие ще грифнете и какво? Нищо няма ще стане като грифна на тази стия. Примерно. И аз после ви казвам на мен, един бам така добре ви бъде. Примерно, казвам, ако в момента гледа някакъв Грифър, няма смисъл да грифа, защото той ще си го отнесе. Няма да значи да знае. Не знае. Да ви кажа, че грифи се това. Е там, да, къщи. Да ви повършка на видим. Отпадна. Мисъл да идваме. Това ще кажа. Че няма мисъл. Не виждам се да грифите хората. Да направи влага. Както виждам, влага. Следвам така, ще виждам. Да, машината се на чие. Да, знам къде е това. Пърна долу. Например, се на долу. Едно трябва да гледам да били. На този, който е къщата, гледах ли то, кажи ли беше, как беше на Русула, почваше, имаше скин. Ще го напиша в описанието. Естествено, после не дава никаква хвърля в пътък. Тръгвам. Продължаваме, де. Ние вече сме тръгнали. Сега имаме силен скок. Само силен скок, не е силен скок. А силен скок, че идете прътачите 2 купчи и половина с него. Малко ще ходим на рефлекс. В Survival краде. Като става вечер, мразя да видите този сервер. Като пусна карт. Абе всъщност, щом са тъмни, примерно ще го убия. Ще убия слънца. Къде е папа? Папа?